него. Тази носия заминава, той ще ви каже, Стояние, ела тук да кажеш, нали, къде заминава, какво е, защото аз. Тази носия вече замина за Будапеща, за един танцов състав, който се казва Мартеница. За съжаление, там вече танцуват само унгарци, но най-важното е, че те поискаха такъв тип носия, която по старинен образец изработих. Носията е от Ямбулско и Новозагорско. Ще изработваме още много такива и един специален екземпляр, който е малко по-доразвит, разбира се, с помощта на една мираклия баба. Така че поне в България остава един такъв, а не да отпътуват всичките зад граница. 12 заминаха. 12 друг тип ще заминат и след това ще има още 12 и още 12 мъжи. Още 12 мъжи.